Личи си! Утре някой ще иска да дойде да види защо ние сме дрямали днес. Ние синето на великата кауза. Ти да си чувала, че в името на великата кауза се извършват най-големите безобразни престъпления? Абе, ти ли ще ми учи вчерашно? Писателите дойде ли? Да? Европисателите, евромагарията дойде ли? Не е дошла, а ти защо си по пижама, бре? А? Няма да се облечеш веднага. Не ми закъсне. Защо така от векове все закъсняваме? Все чакаме някой друг да ни оправи. То не беше византийско робство, то не беше турско робство, то не беше фашизъм. Дойде комунизъм, строихме социализъм. Дойде демокрация, сега чакаме европеизацията да ни оправи. Защо все някой друг, а не ние? Това младото трябва да се отърва от него. Иначе... Детско отделение има ли? Не, тук има отделение за пораснали деца. Ела да ти покажа къде е твоята стаичка. Да, и са впечатлени старци най-вече. Странно, прииждат нови и все млади хора. Имате Данчо Алишер, книгата? Той се казва Данте Алигиери и е предренесансов творец италянец и е написал божествена комедия. Аз не съм да написал. Адът е част от божествената комедия. Дай, той ми трябва. Защо ви? Огледайте се наоколо. Този дух не ви ли е достатъчен? Попаднали сте в точното време, на точното място, за да си поживеете в него. Ага, отвънка чакам някъде на пейска особа. Ще да видя. И този едно, но явно изобщо не е наясно къде е попаднал. Сега вече това дошла. Коя бе? Михайло. Коя? Евромагарията ли? Да, бе, да. Трябва да я познаем. Коя е? Коя може да... Там тая новата ще бе. Няма кой друг. Трябва да я вкараме в лудница. Че ни просто бе. От някаква голяма улица няма. Щом това е лудница, нормален цвят не е останал навън. Абе, как ще сме в лудница? А? Къде сме? Айде! Тук е културна лудница. Книги за нас сладисват. Тоест, говородяват. Даже леки и да поддържат. Ама виж, баба Тотка избяга, па семейно. Тихо, после да ни чуете, няма сега да спасим тази къде. Ти, Маноле, напоследък съвсем си ме зарязал. Сега работя върху слова безсмъртни, европеизацията чакаме. Тя за тебе вече е дошла. Ти вече има чудна работа. Едно евро поедиче, като мене не могат да разделят. Ама аз съм дърам по евро малко. Маноле! Ой, евро дима. Я кажи, откъде Европа ще ни наставлява? От Брюксел, от Страсбург, оттам, от много далече, Манолчо. Ама че шантава фрамантно с наша. Да живее евромагазацията. О, донна милета, долу милета. Вие, Сарманко, сте истински поет. Донна Виолета, ласкайте ме, ама аз не съм поет. Как така не сте? Поет е онзи, който възсъздава прелест. Поет е онзи, който има смелост да плясне личния мър, макар и от слова. А аз не съм свободен. Аз съм нужен тук само като шут, слуга пред Бога. Аз загубих и последната си иллюзия. И явно такава е съдбата на малките народи. Да бъдат разменни монети и играчки някакви в ръцете на големи. Нали разбираш, Донна Виолета? Ние сме пионки в ръцете на властта. Стани! Равни! По-посред светостта! За посрещане на европеизацията! Том за песен! 3 и... Стига до на северно, владение вашите! Ти моите пари!
че ние толкова си цели сме като турнали, та една европеизация няма да оправим я. А? Ти ще ми я водиш. Я кажи ти защо избяга. Ами, рекох, че света да вида. Черен ли е, бял ли, па знам ли колко ми остава още. Като го видя, хареса ли го? Абе, аз не го харесах, но и той ми не хареса. Зато и се върнах тук. Нямам друго място. Абе, вие не разбрахте ли, бе? Че от нашето убежище по-сигурно няма. Аз съм ви баща и майка. Аз съм ви бог и вожд. Всичко тук решавам аз. Аби, Мирижица, залюбвате ли се вече? О, здравей, мила баба Тотке! И на тебе ще обърна внимание, обаче сега отивам да набера цвечета за Виолетка. Иди, мачо, иди. А че печено, за каквото му отвориха тук, така и не разбрах. Дойдох да видя земен рай, да срещна хора близки, но намерих самоотвержен и изоставащ народ. Дойдох да си я да обичам тази година, ако може и тя мен да ме заобича. Ако не, поне да ме приеме, да ме допусне. Аз се надявах родината да е като майка ми, която се замина твърде млада. И тя ме учеше да наричам отечеството си с думи, коя от коя тема. Родина, отечество, татковина, но нито една не приляга на това, което заварих. На вас, младите, ви оставили този свят. Ама ние късно го разбираме, зато и ви го оставяме в наследство. Ако няма място за мен, то тогава значи съм безродна. Аз се уморих вече, не ще чакам повече тая пирзация. Отивам си в килията, а пък ти, като си млада, чакай, ако искаш. Как се казваше, да знаеш, само ще ни развали рахатлъка. Като дойде, защо да не е подкупил? Нещо по-добро трябва да измислим. Най-добре да убием. Ей! Такава... Съдейте се по местата. Европейцата идва. Някой град на гълъбите! Едно не остана! Едно! Спокойно, Моизе. Тука са, за Кларки. Как така ми се приде? Едно даже няма! Ей, там са върнат в казана. Ти много горда беше в кинея. Че аз тебе на дизитал ще слагам. Ти така ще победиш и европоризацията. Тъй. И гълъбите, щом ще изедем. Кому са нужни гълъби, щом за несвободния, небето е тегова? Я всички да ме чуят веднага. Когато дойде оная, не искам никой да казва, че живее зле тука. Искам тя да разбере, че вие сте най-свободно мислещите хора в целия свят. Иначе... Точно така. Преклонена главичка, остра сага не я сече. Все някому се кланяме, сменят се обектите, но поклонът до земи остава. Провери, такава поговорка от другите народи няма. Нас робството ни е научило? Точно така. На роб се дава робство. И явно много ви харесва да се роби. Не, ние не сме вече роби. Отдавна ни освободиха. Да, и то няколко пъти. Колкото по-често се налага един народ да бъде освобождаван, толкова по-несвободен се остава той. И пак сте готови да намахарите поредната грешка, която ви е подхвърлена. Нищо, че не ви отива, нищо, че не ви подхожда, че ви е възкъсат ръкавите, въз